И така, вицепремиерът, министър на образованието и науката, госпожа Меглена Кунева, вече е в студиото. Добре дошли, здравейте. Добре утро. Как сте? За вас най-горещия ден, май ще е утрешния ден, когато е деня на Националния учителски събор. Ще говорим за това след малко. Аз и казах и в прекъсването за реклама, дадохме възможност на зрители да задават въпроси към вас. Десетки въпроси има. Голяма част от тях са свързани с две неща. Тежките програми в училище, и то от първите, от най-ранните класове. И втория проблем е дисциплината. Може би и в контекста на репортажа, който по-рано излъчихме. Да, пияни вие сте петокласници в училище. Вие сте провокирали зрителски интерес, съвсем справедливо. И този случай трябва да има се коментира. Има готов интерес и без конкретен случай по принцип. Този случай трябва да се коментира. Нека да видим дали сме направили всичко възможно, за да не се случва това в училище. Първо, има ли забрана за продаване на алкохол на деца? Има, нали? Има, безспорно. Трябва да се види откъде е купен този алкохол и да се направи проверка и да се санкционира човекът, който е продал алкохол на деца. Второ, има ли достатъчно разяснение в училище на детския организъм какво влияние оказва употребата на алкохол? Част от нещата, за които ще говорим и утре на събора, което за мен се надявам да бъде най-зареждащия и най-оптимистичния ден за това, че сме се събрали и че ще си кажем важни неща. Едно от нещата, по които има голяма промяна в учебните планове, това е здравословният начин на живот. Обяснението, за да може децата не просто през забрана да се подчиняват, а да разберат защо употребата на алкохол, тютюнопушенето, ето виждам тук заглавие, мазните храни и така нататък, са нещо, което поставя на изпитание здравето. Има обаче и по-голям проблем. Ако може само да довършим. И още нещо, какво трябва да направи вече училището в този случай? Трябва ли да събере да се съберат всички класни преподаватели? Трябва ли да се свикат всички родители? Да се направи, освен всичко останало, училището имат съвети, сътрудничество с родителите, родители, община, която отговаря за търговските обекти. И учители в такъв момент трябва да се съберат. Друг е въпросът обаче. Това разпознаваме ли го като достатъчно важен проблем? Защото ние сме на края на учебната година. Това може да се случи в една обществена градинка. Само след 10 дена, ако това се беше случило, щеше да е в обществена градинка. Да, но когато ти го направиш в училище, ние... между другото, репортажа по-късно нашите зрители ще могат да го видят на сайта, защото говорим малко наизуст в момента. Но когато го направиш в училище, това показва твоето отношение към институцията училище. Нали? Има го и този проблем. Още по-важно е, че когато го направиш където и да било, това означава обратното, според мен, е цинизъм. Това означава, че показваш отношението към това, доколко разбираш какъв е твой интерес. Децата трябва да знаят защо е важно да живеят здравословно. Защо една забрана, която възрастните са им казали, че не бива да употребяват нито алкохол, нито цигари, че трябва да спортуват. Защо това е важно да го възприемат, да го разберат и да кажем, че това е наша споделена грижа. Към другия проблем, както и ти трябва да го анонсираш, който е... Не ми върши работа това да не е в училище, разбирате ли? Разбира се. Да, проблема е по-голям, но това е част от него. И отношение към системата, към институцията. Важно е отношението към самия това, себе си. Това, което пишете и нашите зрители, дисциплината. Че? Така, дисциплината без съмнение е един много важен проблем в училище и вижте, когато поех Министерството през февруари, моя избор беше да покажа отношението ми към дисциплината с мерките срещу преписването, защото това също е въпрос на дисциплина. Да знаеш още от самото начало, че тук се играе честно. Поставянето на камери, обаче не проработиха много, за... като че ли, госпожо Конева? Не е така. Не е така. Аз съм съгласна, че системата трябва да се тества. Тук искам да кажа, че всеки опит в тази посока от журналисти, от родители е добре дошъл. Но всъщност това, което е ясно и което казват всички след изследване, че тази година, за разлика от друга, ние просто трябва да ставаме все по-добри,
начините, по които можеше да влезне обратно информация отвън в класните стаи след 8 часа, бяха пресечени. Е, да, да, ама навън пък течеше на воля. Сега не знам дали имаме възможност да излучим. Навън може да, да тече. Репортажът как си купихме отговорите, пък ни ги диктуваха в реално време. Да, и нека да си припомним тези кадри. И какво от това, кадри? Ако това не може да... Вижте, трябва да се направи избор. Ако не можеш 100% да гарантираш, че след като отговорите се знаят от 15 000 души в 8 часа, в 8 часа се знаят от 15 000 души. Всеки навън може да прочете, има и примерни тестове, между впрочем. Въпросът е не никой да не знае какъв е отговора, ние ги публикуваме, публикуваме и темата и така нататък. Въпросът е да не се връща обратно в класните стаи. Така е, да. Но го има и това, че така широко прокламираните мерки, за сигурност, вие казахте преди малко... Ами ще трябва да ги откажем. Вие казахте преди малко, системата трябва да се тества. Какво казвате? Сега само сте тествали системата, пък истинските мерки да ги чакаме до година. Много нещо казах, че всяка проверка отвън е добре дошла. Ако вие ми казвате, вижте, вашия сайт не е добре защитен, не заради матурите. То принцип, беше доказано, да, видя се. Твърде елементарно. Тогава ние трябва да вземем мерки, за да защитим сайта на Министерството на образованието. Сега защитихте ли го? Ами в процес сме, имаме вече оценка на одитния орган, в процес сме на изработване. ДАНС ни даде препоръка, защото аз веднага, разбира се, извиках господата от ДАНС, така че ще вървим стъпка по стъпка. И какво се казва нещо твърде сайт... просто, което лесно може да бъде решено като проблем, просто не е помислено достатъчно добре предварително. Това ли е? За съжаление, борбата с хакерството е... Това не беше хакерство. Това беше супер лесно. Проби. Да. Ами когато проникваш по този начин в сайт, не е регламентирано, дори да е налучкване на парола, това сигурно не е някакво най-виш пилотаж хакерство, това няма как иначе да го нарека. Проникване, добре, ако това ще изключително лесно. Защото хакерство изисква някакви усилия, някакви грамотности. Не е важно да го изясним, за да знаят нашите зрители, че беше лесно. Но за мен е важно да кажа следното, включително и на колегите ми в Министерството, които наистина влагат всичко от себе си, да им кажа, вижте, светът е пълен с предизвикателство около нас. Направете така, че да няма пробив. Този сайт трябва да е защитен от проникване, защото някой може примерно да го, най-малкото да го направи неработещ в продължение на дни, което означава, че аз нямам начин да подам информация навън, че хората не могат да си проверят много важни наредби. Ето, ние сме сложили, аз ви донесох, между прочим, тук от събора книжката, ние сме сложили за обсъждане всичките ни стандарти. Стандартите са мини закони. Този, за който аз ви казах, за здравословния начин на живот, стандарта по съдържанието на български език, литература, математика, т.е. съдържанието на учебните програми. Кога ще ги качите на сайта? Те са на сайта. Даже излезнаха и в Държавен вестник. Вече няколко стандартите ни са излезли в Държавен вестник за обсъждане. Също ние имаме в момента месец поне време за обсъждане. Ще имаме всички стандарти, които са абсолютно необходими за започване на учебната година. Някои от тях могат да бъдат и 2017 година да бъдат приготвени, но аз ще ги кача по-рано на сайта. Мога ли да ви кажа само няколко примери, защото така стандарти не звучи достатъчно ясно. Аз да ви дам поне няколко примера от тази книжка. Ето, има държавен образователен стандарт за предучилищно образование. Той е публикуван в Държавен вестник вече. Стандарт за усвояване на българския книжовен език. За учебния план, много важно. Това е за натовареността всъщност на учениците. След това за общо образователната подготовка, следващия стандарт, нека обаче от здравословния начин на живот, от стандартите, от мерките за сигурност по матурите, да стигнем до така висшето ниво на стандарта, за което трябва да говорим при образование, за грамотността, защото след тези матури, така рекордно ниски в последните 7-8 години резултати, можем да кажем, над 30% двойки по математика. Да не цитираме цялата статистика, но когато говорим за такива крайни резултати, първият въпрос е защо? Няма нито една тема за подценяване в образованието. И няма нито един въпрос в нашето съвремие, в живота ни, на който образованието да не е отговор. Всяка година, от няколко години насам, всяка година има увеличаване на лошите оценки. Това е притеснителното. Това е, че посоката е такава. И почти всяка година ние в ужас отбелязваме цялото общество, казваме рекордно високи Добре, да сменя въпроса, защо с другия въпрос, какво правим сега тогава? Ами,
Вижте, аз няма да споря за това. Mm-hmm. Напротив, аз искам ние да алармираме и да имаме чувство на спешност и на тревожност, че нещата не са добре. Какво означава това като мерки? Най-напред аз смятам, че част от новостите в закона, затвърждаването на материала, е нещо изключително важно. В предишни години програмите наистина са били с много повече натовареност от нови теми. Сега с никакъв въздух вътре. Сега имаме 60% нови теми, благодарение на този закон, и 40% и нашите стандарти, и 40% затвърждаване. Има също така една много важна тема, която е свързана с децата, които трябва да наваксват, на които трябва да се обърне особено внимание, за да могат да настигнат средното и най-високото ниво на класа. Те са на трета. Това също е специален стандарт и специална програма, за да може това нещо да се случва. Допълнителната помощ на децата. Много е важно. Друго, което смятам, че също е решаващо, това е качеството на преподаването. Аз четох напоследък едно много интересно изследване, което е направено, забележете, то е световно, то е направено върху 62 милиона и деца, и техните преподаватели общо. Какво се оказва? Че най-важното нещо, за да има успех в образованието, това е самата подготовка на учителя. Не размера на класовете, не други неща, които на нас, разбира се, ни се струват много важни и ние ще работим, за да може те да станат по-добри. Качеството на преподаване. А това качество на преподаване е в... Това беше изследването и това беше извода, е много теоретично. Обращението към всички, които се занимават с образование, беше следното. Дайте практически умения на учителите. Дайте начин класната стая, цитирам директно от изследването, да не бъде черна кутия. Да може да идва друг колега, преподавател, да присъства на урока. След това да има обратна връзка, да съобщува, да има ментор. Всеки учител да има ментор. Контролът обаче върху качеството на образованието, как ще се осъществява. Аз ви слушах преди време, някой ми питаше, трябва ли приемно учителите всяка година да минават нещо като тестове. Вие казвате, сигурно може за всяка професия, ама това ли е начина? Кой е начина в България, където в момента в университет, включително и педагогика, със сигурност, влизаш по-лесно, отколкото в детска градина. Знаем тая горчива шега. Тоест, качеството, нивото на преподаване, как нивото, се гарантира? Нивото на преподаване, пак ще цитирам изследвания и български включително, вярно е, че ние трябва да направим така, че учителската професия да е желана. Естествено, че тук и заплащането, и възможностите за растеж, възможностите включително и за административен растеж, да станеш старши учител, директор, инспектор и така нататък, са много важни. Това е разбираемо. Има обаче нещо друго. Вие ме попитахте, трябва ли изпит да държат. Не бих отишла в тази посока. Чух такава идея просто. Аз обаче бих и ще работя, за да може това да стане. И това е сърцевината на мандата ни. В целия ми екип в Министерството, да направим квалификацията на учителите не просто първите години, когато те излезнат от университета, където е много, много стръмна линията на учене. Тогава най-много се учи, най-много умения се усвояват. А тя да бъде постоянна. Тоест да е ясно, че всяка година учителят ще има своя курс, че ще може да бъде изпратен включително и някъде навън, за да види какво правят колегите му, че ще може да отиде в друго училище, за да види как се преподава. В 21 век всяко нещо е въпрос на сътрудничество. Ако ние не си сътрудничим помежду си, за да научим най-доброто, да вземем най-доброто един от друг, аз мисля, че оптимизма от успехите няма да е гарантиран. А аз искам да имаме успехи. Няколко въпроса от зрители да зададем. Нина Терзиева, например, ви пита, възможно ли е промяна в образователната система по подобие на Дания, така че учениците да изучават след 10-ти клас само предмети, в които показват знания и проявяват интерес. Това е въпроса. Нашата система ще продължава да бъде такава, да унифицира всички, да сме универсални бойци по всички предмети, или ще търси различията и ще развива тях? Аз много благодаря на госпожа Терзиева. Терзиева, защото... Впрочем, само да кажа, че на събора са поканени и родителски асоциации, и посланници. Аз наистина искам да покажа какъв е образа на България, която се стреми към по-добро, към по-високо, към по-смислено. И това за мен е образованието. Та, на въпроса. Всички системи, включително и датската, включително и финландската, в момента се опитват да направят нещата по-добре и имат критики сами към себе си. Това, което този закон дава всъщност, е, че ние имаме първи и втори прогимназиален клас.
10 и 12 клас. И тази възможност за профилиране е, аз преди малко ви цитирах, стандарта за профилираното обучение. Но има нещо друго, което аз искам просто да го споделя с вас като тема. Много бързо се променят нещата. Какви знания точно трябва да дадем на децата, пък ако щете и на учителите? Дали рамката? Защото само следващата година инструментите могат да бъдат абсолютно различни. Или да им кажем нещо абсолютно твърдо и то да важи в следващите 10 години. Аз не мисля, че това е възможно. Четох за финландския опит, който казват, няма повече да учим децата да пишат краснопис, защото всички пишат вече на компютър. Добре, в момента, в който прочетох това, аз си помислих, вие ще се сетите, за това, че Стив Джобс, напускайки редовното си образование в университета, се е записал да учи калиграфия. Свободно, защото така е искал. И тази калиграфия след това му е дала възможност, точно това писане на ръка, му е дала възможност да направи нещо изключително в продукта си. Тоест, за мене ние трябва да учим децата как се учи. Един от големите авторитети в областта на образованието, който се казва Чарлз Чу, преподавател в Сингапур, той казва следното: аз не уча децата на физика, преподавател е по физика, аз уча как да учат физиката. И това според мен се казва за всичко. Тъй като и времето ни притиска, искаме си да завършим само с две послания. Не го приемете като въпроси, но едното е сигнал, което ми се иска да стигне до вас. Учениците в ПГ Иван Илиев в Благоевград подават сигнал, че директорката на училището, госпожа Бояджиева тире Пенкова, ходи на училище след употреба на алкохол. Хубаво е такива неща като сигнали да стигат, макар и може би не да конкретно до вас. И друго нещо, което трябва да обърна внимание. Много съмнения и няколко въпроса за конкурсите за директори и за комисията, която е затворена. Същата тази комисия може да разглежда обжалвания. Няма ли вариант да се направят по-публични, по-широки, дори и медийно отразени. Много неща има интересни от нашите зрители, които трябва да стигнат до вас. Абсолютно прозрачни и ще бъдат направени напълно професионално. Аз имам искрен и последователен интерес най-добрите да станат директори. Надявам се, че това ще бъде сигнал и към средното, и към младото, и към по-възрастното поколение. Бих искала старите директори да останат ментори на новите директори, а колкото до този сигнал, който вие ми прочетохте, моля ви, нека първо да се провери и тогава да го казвате публично. Точно може така, затова ние ще ви ги изпратим нещо по мейла с едно изречение на финала. Да. Какво очаквате от утрешния събор? Има критики към вас за този събор. Флашмоб се организира най-скъпото неказване на нищо утре. Колко струва този събор и с едно изречение наистина какво очаквате да се случи? Да не се окаже пиара акция. Така, хубаво би било да... Значи най-напред, основните изказващи се ще бъдат учителите. Така че, ако трябва да се направи пиар акция на българското учителство, да. Искам да кажа, че Министерството на образованието и науката е тяхното министерство. И затова всеки лев, който имаме, ние ще ги изразходваме, ще ги влагаме в техния престиж и в тяхното утвърждаване. Вие правите програма Мисия образование. Нима това е пиар. Ако е пиар, много хубаво, правете го още. Ако това ви отнема програмно време, вместо за нещо друго, благодаря ви, продължавайте да го правите. Нямам никакви колебания, че да се съберем и да възстановим една традиция е стъпка в правилната посока. Ще има конкретни резултати, казвате вие. Ние се събираме, това не, разбира се, не е семинар. Не пиар. Това не е семинар, но аз искам ето да говорим по закона. Благодаря ви, оставя. Благодаря ви, госпожо Кунева. Успех на учителския събор. Благодаря, утре. Имаме нужда от добра дума. Разбира се, вие сте поканени да го отразявате. Разбира да се, хубаво и всички тези планове, за които говорихме. Сега към Варна, 2 години.